Какво става тая внимание? Аз съм Пикпук. Предварително се извинявам за този клип, че ще бъде с Фрапс. Защото знаете с GTA-ката какво стана. Почнах и не с Фрапс снимам, но преди това обърка контролите па на OBS-а за FIFA. Сега не мога и FIFA да снимам. Но, няма да се отчаявате, това ще го оправя. Сега, започваме с този челлендж, който съм избрал. Ето, виждате го. Точно сега. Това е мега зубнята, хора. Тебес на врата. Всичко друго е вратари. Просто няма си не представя колко ще падна. И ми е много интересно да видим какво ще направим. Колко ще паднем, просто никаква идея си нямам. И искам много по-бързичко да оправя OBS-а. OBS-а, Bandicam-а, защото наистина почина да се чее, което наистина много ме изнерви. А от тази GTI просто нали, обърх контролите на OBS, като исках да стримвам, за което съжалявам, но ще ги оправя. Ще ги оправя, хора, а сега да се насочваме към матча и се надявам наистина да приемете извиненията ми за това, че снимам с Фрапс. Вижте отбора на то! Пичага, ти добре ли се да ми излезеш такъв отбор, бе? Срещу само вратари. Хора, вижте отбора на то! Който ще играе срещу моят отбор само от вратари? Е, не. Той почна ма минава. Той почна ма минава с Бел. 1-0. Тевес, никаква реакция от него. Просто искам да видите какъв гол ми вкара Бел. Мина целият отбор и ми го намуши. Много здраво ми го намуши. Гледайте просто за каква. Гледайте, вижте Тевес. Вижте Тевес. Оле, не. Оле, колко ли ще падам, хора, днес? Добре, то леко насичен, но върви, но сравнително добре върви връзката. Моля се, пичага, не дей го прави. Пич, моля ти се. Добре. Добре. Какъв е този пас, бе? Айде, айде. Да, е тука, добре. Добре, някой да ми тръгне. Майко мила, колко са бавни. Добре, обаче разиграват, хора. С 3 GM3 разиграват. Хората така правят. Вратар! С глава! Оле, не, това е фал за мен, нали? Не. Там мини пред него. Ни идея, копва! Вижте ги колко са тъпи! Не! Добре, добре. Айде, отиграй тия, бе. Не моля да оцелите топката. Трябва да си добре технически. Колко си вратари? Трябва да играйте с крака. Аз къде бе избрах такива смешници? Само... взех я. Браво, хора, ще чак да взема на Бел. Няма нищо. Ето, оле, как насече връзката, но то Бел как си я пусна. Няма да миниш, това е... сега тук Гилиспе към Солари, той към Смит. Да видим Смит какво ще направи. В този бъгъв... неравностоен матч. Центриране дали ще има на Берна? Айде да видим тогава, ще има на какъв изстрел. Какъв изстрел? За малко, хора. Не трябва да играят Бел тук, обаче Тевес лови. Брилянтният. Уй, докъде мята? Тевес мята повече от Дехия, бе, хора. То всеки вратар тук мята повече от Дехия, не знам защо така е направено. Не. Не. Защо, Бел? Защо ми го причиняваш? Не трябва да не скача с глава там. Брилянтна намеса на вратарят. То не е само един. Иде, бе, и връзката гадна. То сигурно от Египет. О, вижте как ми... добре, това е нашия час. Вижте как я разиграхме. Тръгнах да го минавам. Фал. Спечелих си фал, хора. Спечелих си фал. Добре, добре. Ох, майко. Какво правя с Тевес? Бързо, Тевеска. Връщай. Мой домче. Аре, играй с топка. Защо ериташ, Тевес? Оле, те се прибиха. Ей. Ето, хора. Е, не, какво беше това? Е, бах ти простотията. Добре, ето. Ето, хора. Не, какъв е тоя пас? Какъв е тоя пас, е моето ли тебе? Защо, бе? Как налагва обаче връзката от този египтянин. Какво прави Смит? Хора, ако падаме само 1-0, това ще бъде нещо, някакъв повод за гордост, защото това са само вратари, виждате, те не знаят какво правят. Добре, първото поред свърши. Резултатът е 0 на 1 за тоя. Стигате. Аз имам 2 удара.
Пак добре, какво? Вижте, притежанието е повече за мен. Да видим второто по време как ще се развият нещата. Но са много добри. Не, тебе, ти си! Ех, тебе се увисна, моето момче. Тук увисна. Много грозно увисна. Защо бе, тебе, защо ми го причиняваш, бе? Назад отцъпвате, защото ще му я копва. Или ще му я подава и тевеската сега ще... Да, няма как. Няма как тевес да ни му вкарат гол. Той не знае какво правиха Ивана на вратата, но... все пак, добре се справихме, до последно се борихме. Но все пак, нямаше как да... Избегнем тия три гола. Хора, пускам тевес. Няма как, няма как просто. Без тевес не става, хора. Без тевес не става. Ето го, вратарят ми. Дай му моето момче. Дай му тевес. Натисни още малко. Тук те смазаха леко, защото ти влезнаха двама, все пак няма как. What the fuck? Стига де! Стига де, не стигат ми толкова. Виж чу как съм една тевес, колко за закъснение. Ох! Мамка му стара. Хора! Хора, аре бе, вратар, защо така седиш, бе? Добре. Се протегни малко. Добре. Значи, свършихме 4 на 0. Паднахме този челлендж отново, но бяхме с цял отбор вратари и Тевес на вратата, който беше най-доброто попълнение на, така, на цялата тази картинка. Надявам се клипшот ви е харесало. Извинявам се за това, че снимах с Фрап. За следващия път ще бъде оправен бандикама. Следващият ми клип може би ще бъде с Лонзи, както знаете. Те следват. Надявам се да се забавлявали с този клип. И ако е така, дайте лайк, ако искате да намерите още много такива клипа, може да се абонирате за мен. Аз бях Пикбук. Чао, чао!